множествена склероза, миастения гравис, ревматоиден артрит, системен лупус, глутенова непоносимост, злокачествена анемия, витилиго, склеродермия, псориазис, васкулит, възпалителни заболявания на червата, болест на Крон, болест на Хашимото, болест на Адисън, болест на Бехтерев, синдром на Сьонгрен, синдром на Вегенер, синдром на Хайнц, синдром на Бехчет, синдром на Гилен-Баре, свръхактивна щитовидна железа, реактивен артрит, диабет тип 1, псориатричен артрит, анкилозиращ спондилит, атипичен дерматит, алопеция, остеоартроза, остеропороза, уроцерозен колит. Над 100 вида автоимунни заболявания са регистрирани до днешния ден. И това, че официалната медицина им е дала имена, не означава, че знае достатъчно за тях и че има официално лечение. Ще превеждаме ли сега или това вече е преведено? Добре. Много от тези диагнози имат сходни симптоми, което ги прави трудни за диагностициране. Също така е възможно да имате и повече от една автоимунна диагноза. Автоимунните заболявания се развиват между периоди на ремисия, тогава когато няма никакви симптоми, и периоди на възпаления, когато се влошават. В момента лечението, не е правилно да се каже лечение, а въздействието на официалната медицина върху автоимунните заболявания се фокусира върху облегчаване на симптомите, тъй като те твърдят, че няма истински лек. Лошото е, че медикаментите, имуносупресорите, които потискат имунната система, се използват за потушаване или облегчаване, както още го наричат, на симптоматиката, имат много странични ефекти, които усложняват общата картина. Негативният ефект на имуносупресорите прави организма лесно податлив на инфекции. Приложението на имуносупресорите е нож с две остриета. Появяват се рискове за възникване на нови, дори банални инфекции, които могат да усложнят състоянието на пациента. Имунната ни система е сложна мрежа от клетки, тъкани и органи, които се обединяват за да защитят организма срещу нашествениците. Те може да са бактерии, вируси, паразити, гъбички или дори големи хранителни молекули, всички с потенциала да ни навредят, ако се окажат не където трябва. Автоимунните диагнози не винаги се проявяват бързо и с много симптоми. Понякога се развиват толкова бавно и толкова не осъзнаваме какво се случва, може да отнеме години, за да получим официална автоимунна диагноза. Какво се случва в България? Същото, каквото и навсякъде. Информацията, която намерих, е абсолютно непълна, но ето какво открих. 30 000 души са с болестта на Бехтерев, около 60 000 човека са с ревматоиден артрит, с лупус са над 4 000 човека, а с множествена склероза над 10 000. Както казах, според официалната дефиниция, тези диагнози са с неизвестна етимология и са нелечими. Дали е така? Аз съм човек, живял с няколко автоимунни диагнози, които в онзи момент от живота ми ме бяха смазали с тежестта на симптоматиката си, с незнанието за тях на тези, които мислех, че ще ме излекуват, и с много странични ефекти от медикаментозните намеси. Приличах на пробита кофа, в която се налива вода, но никой не запушва дупките, за да не изтича. Имах поредица от спонтанни аборти, тежки храносмилателни проблеми, диария, хронична умора, косопат, вцепенения на крайници, изглеждах зле, пълна развалина, а бях на 35. След 5 години мъки с Хашимото, с тежка анемия, тумори на надбъбречните жлези, се появи и множествената склероза. И тогава съдбата ме срещна с един истински лекар, невролог, който въпреки общата доктрина и протоколите, които следват всички, ми каза много важни неща. Ще кажа само 2 от тях. Едното беше, че отдели достатъчно време, за да ми обясни какви са всички странични ефекти на така нареченото лечение. И второто важно нещо, което казваме и в подкрепа на днешната тема и начина, по който ще чуете и ще мислите върху нещата, които днес ще разискваме, беше: тялото е твое и ти решаваш какво да правиш с него. Помнете този израз и си го повтаряйте винаги.
След това започнах да гледам на себе си като на сложно уравнение, на което да търся отговор. Исках да намеря начин да свържа всичките си симптоми и така да се стигне до първопричината за моето състояние. Ако искаме промяна, ние трябва да се променим, така казва Ганди и е безкрайно прав. Аз и много други хора сме живо доказателство, че може да се преодолее автоимунно заболяване. Но освен това би трябвало и да сме причина и насърчение към медицинските среди да търсят и да правят допълнителни изследвания и промени по темата за автоимунните заболявания. Да започнат да гледат на диагнозите като на уникални сложни човешки уравнения, в които роля играят и тялото, и психиката, и емоционалната интелигентност, и средата, и начина на живот, и мисловните ни модели. Всичко. Ние не сме просто торба, кокали, мускули, кръв и някакви органи, всичко това облечено в кожа. Ние сме много повече от това. В докладите днес се отчита ръст от 9% увеличение на година на хората, които са диагностицирани с автоимунни заболявания. Ръста на средствата, които се отделят само за диагностициране, което включва рутинни лабораторни тестове, тестове на антитела, имунологични тестове, е от 4,5 милиарда за 2021 година и ще стигне 5 милиарда през тази година, а прогнозите са до 2026 да мине 6 милиарда. Тези средства обаче не намаляват броя на диагностицираните хора. Очевидно успешен бизнес има, но решение не. Другото притеснително нещо е, че все повече млади хора биват диагностицирани с автоимунни заболявания. И въпреки това, тези, от които зависи преодоляването на този проблем, бездействат и не правят и не виждат добрите примери и практики. Каква е връзката между автоимунните диагнози, психичното здраве и емоционалната ни интелигентност? Кое е първото, към което е добре да насочим фокуса си на лечение и промяна, когато се появи симптоматика? Семинарите на фондация МС Мога сам и зная как се завръщат след дълга пауза и днес тук до мен един истински лечител, който идва не от изтока, а от западния свят. Но в своята работа умело е съчетал изкуството на древните практики от Индия и Китай и сравнително сравнение с тях новата иновативна Шуслерова терапия. И ще говорим за автоимунните заболявания. При мен е графиня Ангелика Волфскил, натуропат, вице-президент на Немския биохимичен съюз, Шуслеров терапевт с над 20 годишен опит, автор на много книги. И доктор Нонна Петрова, педиатър, хомеопат, алерголог, ръководител на обучителния екип по Шуслерова терапия в Алпен Фарма, България. Добре дошли, дами! Благодарим! Добре дошли на всички тук, които са в залата, наживо в студиото на Lounge Space, както и на тези, които ни гледат в момента или ще го направят по-късно в интернет. Сега ще дам възможност на Ангелика Волфскил да направи своето изложение и презентация по темата автоимунни заболявания, множествена склероза, а след това ще си поговорим, ще си зададем въпросите, на които не сме чули отговори, но сега нека да слушаме внимателно. Ja, zuerst mal vielen Dank für die Einladung zu Ihnen, hier in Bulgarien zum Thema Schüsslersalze und Multiple Sklerose zu sprechen und die Ideen mitzubringen, die Sie sicherlich schon ein Stück weit kennen, aber vielleicht noch mal neu hören. Първо искам безкрайно да ви благодаря, че сме тук заедно в България за вашата покана, да споделя идеите и опита, който имам в лечението на автоимунните заболявания и мултиплена склероза. Аз съм сигурна, че много от нещата вече ги знаете добре, но сигурно има и нещо, което днес ще бъде важно за вас. Благодаря много. Благодаря. Jedenfalls ein großes Vorbild und mutmachend für alle betroffenen Menschen, dass man mit der Eigenverantwortung doch vieles leisten kann. Вие наистина сте прекрасен пример за смелостта и отговорността да вземеш живота в собствени ръце и да бъдеш отговорен за себе си и за своето здраве. Благодаря много. Мисля, че това е всъщност, може би, единственото решение или първото, което всеки трябва да направи. Абсолютно.
Ja. Ja, dann Моля starten само wir. да ви помоля да си изключите звуците на телефоните. Благодаря ви. Нека да Окей. чуем това, което тя е подготвила, за да видим малко повече информация за терапията, свързани с шуслеровите соли. Окей. След това ще продължим с въпроси. Ja, wir haben in den letzten Jahrzehnten beobachtet, dass die Viren immer mehr in den Blick rücken, Autoimmunerkrankungen zu triggern. Und wir haben uns jetzt für den Vortrag auch die Viren mal herausgesucht, die ein großes Thema spielen könnten. Und es sind die Varicella-Zoster-Virus, es ist aber auch der Epstein-Barr-Virus. Dann haben wir mit dem Human-Herpes-Virus zu tun. Und wenn wir mal mit einem Virus infiziert waren oder sind, dann besteht eben die Gefahr, dass der in unserem Körper, weil er ja in unsere Erbinformation einwandert, ständig persistiert. Und wenn wir dann geschwächt sind, dann flammt er immer wieder mit auf und wird aber nicht berücksichtigt, aber schwächt dauerhaft das Immunsystem und führt natürlich in Folge dann auch zu Erkrankungen. В съвременното разбиране за автоимунните заболявания все по-голяма роля има знанието за вирусите и тяхната роля в развитието. Познаваме вируса на варицела зостер, Епштайн-Бар вируса, човешките херпесни вируси, които персистират, могат да се активират по всяко време, цитомегаловируса. Тези вируси проникват в генома на човешката клетка, остават вътре скрити и когато човек бъде отслабен, те могат да се възстановят, да се активират, да активират имунната система. И тази активация обаче може да бъде в дадени случаи прекалена и да атакува и собствения организъм и да бъде причината за проявата на симптомите на автоимунното заболяване. Ja, und diese neuen Viren und die Krankheiten, die daraus entstehen können, die zeigen sich vielleicht auch erstmal nur in Form von einer großen Müdigkeit und können aber natürlich dann bis zu Tumorerkrankungen den Menschen führen, wenn er auch nicht sich selber beachtet. Und der größte Erreger, der hier eine Rolle spielt, ist das Epstein-Barr-Virus. Новите заболявания, каквито представляват автоимунните заболявания, имат много симптоми. Симптомите се простират от умора, могат да водят до малигнизация, до образуване на тумори. Ние споменахме вирусите като важни, но най-важният от тях в развитието на автоимунните заболявания е вируса на Епштейн-Бар. Man kann ihn ja im Blut nachweisen. Das ist unbedingt notwendig, dass man das auch schaut. Die Viren haben jetzt in den letzten 3 Jahren einen neuen Blick bekommen. Viren waren vorher nicht in der Medizin so vorhanden. Вирусите са много важни и Епштейн-Бар задължително трябва да се докаже в лечението. Последните 3 години много знания ни донесаха за вирусите като такива и ролята им в живота ни, които нямахме преди, но те наистина играят важна роля. Sie haben jetzt schon sehr viele Autoimmunerkrankungen erwähnt, aber unser Blick geht auf die Multiple Sklerose. Вие споменахте до сега много заболявания, но нашия поглед е насочен към мултиплената склероза. Und die Ursachen verschärfen sich natürlich auch dadurch, dass die Umwelt und unser Umfeld nicht mehr in dieser heilen Energie ist und positiven Lebensweise, wie wir vielleicht vor 100 Jahren gelebt haben. Das ist auch ein Punkt, der uns als Menschen stresst. Причините за тези нови заболявания се коренят най-вече в промяната на околната среда, в която живеем, в която нейните лечебни свойства към нас самите тотално са се променили през последното столетие и по-скоро ни отслабват, отколкото да ни дават сила. Die dauerhafte Schwächung vom Immunsystem macht es den Viren natürlich leicht und es ist nie ein Auslöser, sondern es ist meistens eine Kombination.
много са факторите, които предизвикват заболяванията, отключват заболяванията. Естествено и вирусите са част от тях, но като цяло фактора не е само един, те са една комбинация от много фактори, които едновременно включват нашата предразположеност към автоимунните заболявания. Und wir können auch wirklich feststellen, dass so ein psychosozialer Stress, ob der Mensch jetzt jünger ist oder auch älter, der ist häufig der Triggerpunkt, der das auslöst. Der psychosoziale Stress, vielleicht Schule oder Verlust von Arbeitsplatz, in der Partnerschaft, vielleicht ist auch jemand verstorben. Es gibt viele Punkte, die einen so in eine innere Not bringen und die Existenz vielleicht bedroht ist. Und das sind die Dinge, die das Ganze mit anschieben. Der Schlafmangel, Bewegungsmangel, die Ernährung, die eher in Richtung Fast Food, zu viel Zucker, zu viel Fett geht. Психосоциалният стрес е един от основните фактори. Той може да има най-различна форма и най-различен външен вид. Дали това ще е напрежение в работата, дали това ще е напрежение в взаимоотношенията, дали това ще е някой ще е починал и ние ще изпаднем в този психосоциален стрес, дали ще е страх за оцеляването ни. Това обикновено е първият тригърен фактор. И към него, ако добавим недостиг на сън, липса на движение, неправилно хранене, твърде много въглехидрати, твърде много мазнини, твърде много фастфуд, всичко това води до разгръщането на автоимунния процес. Natürlich die Störung der Darmflora, der Darmbakterien. Hier haben wir 80% unserer Immunität sitzen. Und wenn wir eine Darmkandidose haben oder ein Leaky-Gut-Syndrom, Nahrungsmittelunverträglichkeiten, Laktose, Fructose, Histaminose, dann wird natürlich alles angetriggert, um in so eine Autoimmunerkrankung auch hineinzurutschen. Голяма е ролята на състоянието на нашата микробна флора, дисбиозата, когато имаме чревна кандидоза, естествено разгръщането на това заболяване като синдром на пропускливите черва. Всичко това води до една атака от фактори, антитела и увреждащи моменти, които активират имунната система и ни довеждат до автоимунните процеси. Wir sind dann durch diese Vorgehensweisen auch lange schon in einem Mangel an Vitaminen, an Mineralien, an Spurenelementen. Und bis sich das erstmal bemerkbar macht, vergeht viel Zeit. Ние пребиваваме в това си състояние, което описахме до момента, пребиваваме в непоносимост на много храни, лактозна непоносимост, хистаминозна непоносимост, фруктозна непоносимост и това обаче го забелязваме след много време, когато вече сме навлезли в напредналост на процесите. Die Umwelttoxine dürfen wir natürlich auch nicht vergessen, aber hinzu kommt auch noch, dass man bei den Menschen schauen muss, wie seine Zahnmaterialien sind, ob er die überhaupt verträgt, ob er verschiedene Metalle im Mund hat. Und wir sprechen da von Herdstörfeldern, die aus dem Kopfbereich kommen. Токсините от околната среда също играят важна роля в разгръщането на заболяването. Не само токсините в средата, но също така и непоносимостта към стоматологични материали, токсините, които се отделят в тялото от тях, не бива да се пропускат и огнищата на възпаление, които човек има в проблемните зони, особено в областта на главата. Narbenstörfelder, also wenn wir viele Narben am Körper haben, große Narben, vielleicht durch eine Sektio oder weil eine Herz-OP da war oder es wurde an der Gallenblase was operiert, das kann alles in Folge sozusagen eine Autoimmunerkrankung anstoßen. Das sind ja viele kleine Ursachen, aber wir können herausfinden, mit was es zusammenhängt. Може би до момента не е обръщано внимание на такива нарушения в потока на енергията в тялото, които се получават от белезите. Големите белези, които може да има човек от секцио, от различни оперативни лечения, от лечения на туморни заболявания, те нарушават енергийния поток и заедно с останалите фактори водят до развитието на подобни състояния.
Dann dürfen wir auch nicht vergessen, dass wir häufig auch Schlafplatzstörungen haben, weil die geopathischen Belastungen sich ständig durch unsere Lebensweise auch verändern und weil Geofracking gemacht wird Ja. und sonstiges. Der Elektrosmog, der überall ist, die Klimaanlagen, die Impfungen, die vielleicht auch noch in unserem Körper was anschieben und natürlich auch unsere eigene Genetik, die spielt auch eine Rolle. Освен това, не трябва да забравяме, че ние сме една голяма част от всичко, което ни заобикаля. Трябва да имаме предвид къде спим, дали не е геопатогенна зоната, над която е разположено леглото ни, дали не сме в центъра на един електросмог. Освен това, трябва да имаме предвид, че това може да включи нашите генетични предразположения и нашата унаследена реактивност към външните токсични натоварвания. Ja, und wir brauchen jetzt sozusagen für den betroffenen Menschen eine ganzheitliche Lösung und die ist nur im individuellen Kontext zu finden. И сега за този човек, който страда от автоимунно заболяване, целта е да се намери едно холистично, цялостно лечение, именно в неговата среда, в обстановката, в която той се намира, напълно индивидуално за неговата природа и същност. Eine ganz große Lösung aus meiner Praxisarbeit sind natürlich die Schüssler Salze einzusetzen, das Original, die Schüssler Salben und natürlich auch homöopathische Mittel, wenn man mit einem Homöopathen zusammenarbeitet, Ernährungsumstellung, Schlaf, Platzoptimierung. Also es gibt ganz viele Wege, die sozusagen zum Ziel führen. В моята практика аз търся цялостни решения за моя пациент, като използвам задълбочено в основата на лечението си поставям шуслерови соли, хомеопатия, като когато човек работи с специалист хомеопат. Освен това променям храненето, променям средата, изследвам средата, в която живее пациента, съответно геопатогенните зони и всичко това индивидуално и обединено продължително време в взаимоотношения с мен. Wir nennen auch in Deutschland die Multiple Sklerose die Krankheit der 1000 Gesichter. В Германия казваме, че множествената склероза е болестта на 100 лица, с 100 лица. Und die eine Seite sind sozusagen die körperlichen Beschwerden, das Somatisieren und auf der anderen Seite steht aber auch die seelische, emotionale Belastung und jeder drückt sich unterschiedlich auch damit aus, vor allen Dingen, wenn er dann auch die Diagnose bekommt. Das ist ja ein wahrer Schock für den Menschen. Да, болестта е на хилядите лица. Аз ги определям като два основни стълба. На първо място, всъщност, от едната страна поставям физическото състояние на пациента, от другата страна е психоемоционалното състояние. И при всеки тези два фактора в различните си проявления се обединяват и проявяват по най-различен начин. Затова подхождам индивидуално. So könnten zum Beispiel die Sensibilitätsstörungen, die sicherlich auch im Vorfeld da sind und dann vielleicht den Weg bahnen zur Diagnose, kann die Müdigkeit, die Trauer, Gereiztheit und Wutanfälle könnten im Vorfeld das Ganze schon begleiten, als Beispiel. Различни могат да бъдат състоянията, които ще съпровождат заболяването и ще ни доведат в края на краищата до диагнозата. Може това да бъде умората, тъгата, раздразнителността до пристъпите на ярост или отчаянието. Und ein Mensch, der sich im ständigen Fatigue befindet, der streitet vielleicht auch öfters mit seinen Mitmenschen in der Familie. Човек, който се намира, и това е напълно обяснимо, защото човека, който физически ще се намира в състояние на постоянна умора, това ще го вкарва в абсолютна раздразнителност и е напълно възможно той да се кара непрекъснато със своите близки и роднини. Von Interessenverlust über Konzentrationsmangel bis hin zu ständigem Grübeln, nicht mehr am Leben teilnehmen wollen, eine Hoffnungslosigkeit zu spüren, ist alles gegeben. Всичко има, като се започне от нарушение на концентрацията и се стигне до пълната загуба на надежда,
Всичко съм виждала. Wir haben jetzt aber auch ein Lösungskonzept mitgebracht, was wir sozusagen bei der multiplen Sklerose als Basismittel sehen. Und bei den Dr. Schüssler-Salzen gibt es 6 Nervensalze und die arbeiten Hand in Hand und wir haben sie Ihnen sozusagen zusammengepackt in den Synergieeffekt, sodass man sie kurmäßig anwenden kann. Die stellen wir jetzt Ihnen vor. Аз в моята практика и ние в Германия имаме една базисна терапия и аз донесла съм я за вас. Тя е основата, с която работя при всички мои пациенти. Това е моята основна терапия с шуслерови соли. Има 6 основни шуслерови соли, които подкрепят, възстановяват, регенерират нервната тъкан и нервната система. Те работят в синергизъм и цялата тази програма ще ви я представя сега. Also unser erstes Doppelpack, was sich auch um die Myelinisierung kümmert an unseren Nerven, wäre Schüsslersalz Nummer 5, Kaliumphosphoricum und Natriumchloratum. Die beiden werden dann sozusagen am Tag und in der Woche wechselweise eingesetzt. Аз съм поставила, съответно, поставям шуслеровите соли като двойки, които работят синергично. Първата ми двойка в терапията е шуслерова сол номер 5, калиум фосфорикум и шуслерова сол номер 8, които действат синергично и стимулират миелинизацията, освен че имат още много допълнителни положителни ефекти. Те се прилагат заедно в течението на деня, сутрин, вечер. Nummer 5, Kaliumphosphoricum, ist das größte Nervensalz nach Dr. Schüssler, wenn es um Muskelsensibilität geht, dass die erhöht ist, die Unruhe, die Tics, Krämpfe, wenn wir zu wenig Energie haben, wenn die Nerven nicht mehr gut ernährt werden, fördert es mit der Nummer 8 zusammen den Nährstrom zur Zelle. Es ist bei der Angst, es ist bei der Gedächtnisschwäche, es stärkt das Blut und die Lebenskraft und Blut gilt ja in der Naturheilkunde als Träger der Lebenskraft und es kräftigt auf den Blasenschließmuskel. Шуслерова сол номер 5, калиум фосфорикум, е известна като най-важната, основната хранеща нервите шуслерова сол, така наречената нервна сол. Тя се прилага, когато има повишена мускулна чувствителност, когато има неспокойствие в мускулите. Един от основните фактори, които насочват към нейното приложение, е наличието на тикове, наличието на крампи. Тя запазва енергията и укрепва нервните структури, представлява храна за нервите по своеобразен начин. Води до енергиен поток вътре в нервната клетка. Прилага се при неврастения, намалява състоянието на страх, укрепва паметта, стабилизира съставните части на кръвта, а при нас традиционната натуропатия кръвта се счита носителят на жизнената сила, на жизнената енергия. Шуслерова сол номер 5 укрепва сфинктера на пикочния мехур. Die Nummer 8 ist das große Angst- und Trauer- und Kummer- und Weinmittel. Fördert, wie gesagt, den Nährstrom zur Zelle, ist ein Schüsslersalz, was auch der Anämie entgegenwirkt. Шуслерова сол номер 8, натриум хлоратум, е голяма минерална сол, която се прилага при страх, при страдание, при душевна мъка, усещане за отхвърленост, изоставеност. Чисто на физическо ниво тя стимулира потока на хранителните вещества в клетките. Ja, und der nächste Doppelpack ist Schüsslersalz Nummer 9, Natriumphosphoricum und Nummer 11, Silicea. Und hier haben wir praktisch 2 Mittel, die auch diese Erregertoxikose sozusagen von den Nerven wegreinigen. Следващата важна двойка за нервната система, това са шуслерови соли номер 9 и номер 11. Те отново заедно работят синергично, като тяхната основна задача е да пречистят, да детоксикират нервните окончания от различните натрупани микротоксини и шлаки там. Auch wieder ein paar Beispiele, die brennenden Füße oder Burning Feet Syndrom. Es ist auch ein Mittel bei Gärungs- und
Dyspepsie, wenn der Mensch sehr aufbrausend und gereizt ist. Er ist oft grob gegen Menschen, die er liebt. Шуслерова сол номер 9, едни основни симптоми, които насочват към нея. Това са, например, парещите болки, така наречения burning feet синдром, когато пациента поради нарушение в храносмилането е склонен към гнилост, на ферментационна диспепсия, когато храната се задържа дълго в стомаха. Психоемоционално, това е човек, който лесно се пали, нетърпелив, раздразнителен и много често може да бъде груб спрямо другите хора и своите близки. Bei diesem Doppelpack 9 und 11 haben wir auch den Vorteil, dass wir gleich den Säurebasenhaushalt mit angehen, dass die Übersäuerung auch an den Nervenendigungen und am Nervensystem abgeräumt werden. При тази двойка, 9 и 11 от Шуслерови соли, работи много интензивно върху киселинността, свръхподкиселяването на тялото. И особено онази свръхкиселинност, която води до атрофия на нервните окончания. Wir haben ja schon im Eingang gehört, dass es auch um Infektanfälligkeit geht, dass es um Resistenzschwäche geht. Und mit Schüsslersalz Nummer 11 haben wir auf alle Fälle ein Schüsslersalz, was die Lymphozyten- und Leukozytenbildung unterstützt und damit auch ein Mittel ist, um gegen Infektionen und Entzündungen sozusagen anzugehen. Вие си спомняте в началото на презентацията, че говорихме за опасността от натоварване с разнообразни вируси в тялото. Шуслерова сол номер 11 укрепва устойчивостта на имунната система именно към външни вирусни натоварвания. Тя подобрява образуването на бели кръвни клетки и по този начин прави организма резистентен и устойчив. Die Nummer 11 ist auch ein hervorragendes Mittel. Sie liegt sehr gegen das Kopfkino, gegen Lebensüberdruss, gegen Zaghaftigkeit und wenn man schnell die Lust an einer Beschäftigung verliert. Шуслерова сол номер 11 е една прекрасна минерална сол, която се справя с меланхоличните състояния, с апатията, отекчението от живота, страховете, плачливостта, когато човек много бързо губи интерес към иначе любими занимания. Ja, und unser nächster Doppelpack, nämlich Schüsslersalz Nummer 2 Calciumphosphoricum und Nummer 7 Magnesiumphosphoricum, stehen zwar im Antagonismus, aber sie bedingen sich gegenseitig und deswegen kann man das eine morgens anwenden und vormittags und das andere, die Nummer 7, zum Beispiel im Laufe des Nachmittags und nochmal gegen Abend. Следващата двойка от Шуслерови соли за нервите, това са Шуслерова сол номер 2 калциум фосфорикум и Шуслерова сол номер 7 магнезиум фосфорикум. По принцип, като механизъм на действие, те са антагонисти, но взаимно се допълват и балансират, като добре е едната Шуслерова сол номер 2 да се приема сутрин или до обяд, а Шуслерова сол номер 7 да се приема в следобедните и вечерните часове. Nummer 2, Calciumphosphoricum, ist das antivirale Mittel der Biochemie. Gleich welcher Virus Nummer 2 ist notwendig. Шуслерова сол номер 2 е основната противовирусна минерална сол в шуслеровата терапия. Независимо за какви разнообразни вируси в организма става дума. Те могат да бъдат и много едновременно в един и същи организъм. Es ist auch hervorragend zur Stabilisierung der Zellmembran an der motorischen Endplatte. Тя е много важна за стабилизиране на клетъчната мембрана и особено за стабилизиране на синаптичното предаване на импулса. Es stärkt den Tagesnerv. Es ist auch ein Mittel, was uns hilft, neurohormonelle Schwankungen besser aufzufangen. Това е минералната сол, която активира вегетативната нервна система или балансира вегетативната нервна система и ни помага да се справим с турбуленции в хормоналната ни система. Und die Parästhesien, wenn Sie damit betroffen sind, ist auch Schüsslersalz Nummer 2 das Hauptmittel und die Salbe Nummer 2. Основно средство е Шуслерова сол номер 2 при парестезии, мравучкания в целия организъм. Много помага тя и под формата на мехлем в тази ситуация.
Magnesium Phosphoricum ist natürlich ein Mittel, was am vegetativen Nervensystem eine starke Entspannung bringt. Das ist auch so dieses Mittel, wenn es um sehr viel Stress geht, wenn wir eine erhöhte Schmerzempfindlichkeit haben, wenn wir Rhythmusstörungen haben. Das ist alles die Nummer 7. Шуслерова сол номер 7 е известна със своята способност да носи успокоение и да релаксира винаги, когато имаме прекалено стресово натоварване, когато има увеличена чувствителност към болка, повишена повърхностна сетивност, когато има ритъмни нарушения и които са на ритъмни нарушения на сърдечната дейност, на нервна почва. Nimmt auch einen Stress aus dem Nervensystem heraus, fördert den Schlaf und damit die Regenerierung im Schlaf. Тя също нормализира метаболизма на нервните клетки, стимулира, ритмизира, стимулира съня и се използва при колебания в настроението. Ja, und wie soll man das Doppelpack jetzt einnehmen? Ist ja auch wichtig, wie soll ich es anwenden? Würde ich raten, immer die Kombination wöchentlich durchzuwechseln und pro Schüsslersalz 5 Tabletten einmal am Tag aufzulösen. Man kann es natürlich auch mehrmals anwenden und die Einnahme mindestens 1 Jahr und länger ohne Unterbrechung durchziehen. Това, което аз прилагам при моите пациенти е при двете минерални соли, които са основната базисната двойка за деня, аз препоръчвам да се приема всяка една по-отделно, като от всяка една сол се приемат 5 таблетки, разтворени във вода. Предпочитам. Естествено могат и повече от един път да се приемат, но това е най-малкото. Сутрин едната минерална сол, след обед или вечер другата минерална сол, като всяка двойка я препоръчвам за една седмица, редувам 3 двойки и така в редуване тази терапия прилагам без прекъсване поне около 1 година за пълно възстановяване на нервната тъкан. Ja, und begleitend zu all diesen Erklärungen und Möglichkeiten ist es natürlich wichtig, dass jeder Mensch seine mentalen Strategien stärkt und jeder für sich selber herausfindet, wo ist meine Grenze, wo kann ich sie mal überschreiten, wo muss ich aber auch wieder in meine Balance zurück. Dieses Thema Work-Life-Balance spielt ja eine große Rolle. И естествено, наред с тази базисна терапия, работя, за да може всеки човек да намери своите индивидуални ментални стратегии за своя собствен живот, как да промени отношението си към болестта, как да се научи да избягва стреса, как да търси и намира решения и най-вече да се опре, да намери с помощта на приятели, с хората около себе си, да намери своите силни страни, на които да се опре и да продължи да живее. Mutmachend. Да, благодаря. Ние стигнахме до края на нашето подготвено изложение. Най-важното е човек да намери смелост, да намери силните си страни, да се опре на тях и да тръгне смело напред, уверен, че всичко, което му се случва, не е случайно и да спре да бъде жертва. Разбира се, че благодаря много за това, което показахте и разказахте. Тази презентация ще бъде качена в интернет и всеки, който иска да я има в пълния вариант, ще може да си я изтегли. Който пък иска да стане пациент на графиня Волскил, може да го направи през нейния сайт, да се запише за консултация, която може да бъде направена и онлайн. Може да отидете и до Германия, не е толкова далече. Така че начини винаги има, стига човек да иска. В България има шуслерови терапевти и на страницата на Шуслерови соли България можете да се свържете с тези хора и с хора, които могат да ви насочат към подходящия шуслеров терапевт, който да ви помогне в това да изградите своята персонална програма. И в тази връзка аз съм си подготвила въпроси, които част от тях се обезмислиха, но това, което в тази връзка искам да попитам веднага е, виждайки тези
номера на соли, нещата, които са написани. Могат ли хората сами да отидат в аптеката, да си купат соли и да си ги пият? Können die Leute alleine, nachdem die das alles angeschaut haben, können die Leute alleine in die Apotheke gehen, diese Salze sich kaufen und dann die in diesem anwenden? Ja. Das können sie auf alle Fälle. Also diese Grundlagensalze für die Nerven kann man sich selbst sozusagen in der Selbstoptimierung verordnen. Das geht. Да, тази програма и тези соли, които бяха показани тук, те наистина са подходящи. Всеки може да ги взема, всеки може да отиде в аптеката, да ги вземе и да изпълни тази програма и да има само ползи от това. Това е една своеобразна самооптимизация. Понеже вие казахте, че е добре да се пият в тази схема средуване сутрин, вечер, по една седмица, едната двойка и така, и продължителността е една година. Какво се случва след една година? Sie haben da angegeben, die Reihe des Programms, dass man im Laufe von einem Jahr diese Salze nimmt. Was passiert nach diesem Jahr? Also es wird sicherlich so sein, dass der Anwender oder die Anwenderin eine Verbesserung spürt. Also bin ich ganz sicher, es wird was verändern, weil über die Schüsslersalze das Gehirn der Zelle getriggert wird. Und die Membran öffnet sich, dass der Nährstrom über die gesunden Lebensmittel und vielleicht auch über eine orthomolekulare Substitution, dass das jemand macht, dass er vielleicht irgendwelche Zusatzvitamine nimmt, dass es in die Zelle hineinkommt und dort in der Zelle auch wieder richtig funktioniert und arbeiten kann und die Zelle sich reinigt, sich eliminiert, eine neue wieder geboren wird, der Stoffwechsel wieder angeschoben wird. Und nach einem Jahr, wenn man wahrscheinlich eine Pause sich gibt oder vielleicht auch mal davor schon, dann wird man merken, dass sicherlich wieder eine kleine Schwächung auftreten wird. Die Stabilität, das wird man spüren. Also das heißt, es sind schon Prozesse, die ja über lange Jahre entstanden sind und die können oft nicht in einem Jahr behandelt sein. Also wir sprechen in Deutschland davon, 20% einer Entstehungsgeschichte ist Behandlungszeit. След една година категорично ще има подобрения в състоянието, защото през това време шуслеровите соли ще са отключили така наречената, ще са отключили или ще са въздействали на клетъчния ум, на клетъчната мембрана, която всъщност определя начина, по който клетката функционира. Ще са дали възможност чрез нормалната храна, хранителния поток към клетката да бъде оптимален. Ще са довели до това, че тя може да се пречисти, може да се регенерира и освен това ще са довели до деленето и образуването на много нови клетки. Разбира се, след като се приключи терапията, е възможно да се усеща някакво отслабване на ефекта с течение на времето, защото автоимунните заболявания са хронични състояния, а в Германия ние знаем и в натуропатията това е категорично, че колкото време е възниквало дадено заболяване, трябва поне 20% от това време лечебен срок, за да има излекуване на заболяването. Ако се продължи след една година, това няма да навреди. Kann man nach einem Jahr noch mal die Salze benutzen? Wie lange? Absolut, Ja. absolut. In der gleichen Reihenfolge. In der gleichen Reihenfolge mit Pausen, oder? Dann kann man mal eine Pause von 4-6 Wochen machen, schauen, wie es einem geht und wieder weitermachen. Да, след една година, ако човек се чувства добре, наистина може да продължи терапията, може периодично да си прави паузи от месец и половина, да види как се чувства, след това да си продължи отново за 8-10 седмици. Може би е добре и да се свържи с шуслеров терапевт, с който да проследят все пак някакви резултати. Може да се наложи някакви други соли да се добавят. Ja, vielleicht könnte man sich in Verbindung von einem Schussler-Therapeut kommen und vielleicht könnte man zu dieser Basistherapie andere Salze nehmen. Ja?
Is this okay? Das kann man sehr gut machen. Ja. Да, това е много добре и към базисната терапия, която е наистина основа от 2 соли, може категорично да се добави една или друга допълнителна, която е нужна по някакви остри ситуации при този човек. Добре, какъв конкретно е вашият опит с диагнозата множествена склероза? Was konkret haben Sie als Erfahrung mit der Diagnose Multiple Sklerose? Wie ist Ihre konkrete Erfahrung? Also die konkrete Erfahrung ist, dass also zu mir jetzt in die Praxis, die Menschen kommen, nachdem sie schon einen Leidensdruck hinter sich haben, einen langen Weg hinter sich haben und oft auch mal die allopathischen Medikamente nicht den gewünschten Erfolg bringen. Und es ist ein langer Weg, weil ich ja an vielen Stellschrauben arbeite mit meinen Patienten. При мене пациентите, това, което мога да кажа конкретно, при мене пациентите идват едва след като, за съжаление, едва след като са изминали един дълъг път, минали са през различни състояния, минали са през различни лечения и когато нищо не е помогнало, тогава идват при мене и аз продължавам с тях също в един дълъг път, защото модулирам буквално отделни части, бурмички от тяхната цялостна система. От всички пациенти, които имате, колко от тях успешно преодоляват симптоматиката, чувстват се добре, не се влошават? И къде според вас е всъщност отговор на въпроса защо някои хора успяват, а други не? Von allen Patienten, die Sie mit MS in Ihrem Praktikum haben, wie viel Prozenten kommen raus von den Symptomen, verbessern sich und wo ist die Grenze Ihrer Meinung nach zwischen Mensch, der erfolgreich gesund ist und der Mensch, bei dem es nicht gut geht? Ja. Also es ist so, dass in die Naturheilkunde natürlich die Menschen dann kommen, wenn sie groß verzweifelt sind und es hat nur derjenige Erfolg oder diejenige, die dauerhaft bei ihrer Lebensveränderung bleiben. Also wenn sie mit der Behandlung über die Ernährung, über die Psyche, über Schlafplatz, über psychoemotionalen Stress und sonstige Heilmittel, Bittermittel zum Beispiel, sich besser fühlen und sie würden das unterbrechen oder wegstellen oder wegbleiben von dem Thema, dann haben sie in der Regel auch einen Rückfall. Also es wird wieder schlechter werden. Nur der erkennt, dass er sein Leben von Grund auf verändern muss, dauerhaft, der hat den Erfolg. Това, което мога да кажа, че при мене пациентите обикновено идват отчаяни. И тези, които успяват и стигат до позитивния резултат, са хора, които са много последователни. С тях ние променяме тотално, преобръщаме начина им на живот. Но това преобръщане, до което те стигат, трябва да го правят постоянно. Естествено, ако се върнат към старите си навици и привички, това води до влошаване на състоянието. Но когато променим храненето, приложим шуслерова терапия и хомеопатия, променим начина на мислене, променим отношението към живота, биоритмизираме, уважаваме природните ритми и уважаваме природата, уважаваме живота. И всичко това не го прекъсваме след като се получи подобрение, за да се върнем назад към старите отношения към живота. При тези хора ние успяваме продължително и стигаме до добри резултати, които остават в живота, просто защото то е един нов живот. Буквално е прераждане на човека. Точно така, аз го казвам от опит. Така че... Es ist genau so, ich sage es von meiner Erfahrung. Това, което аз бях преди 20 години, няма нищо общо с това, което съм сега. Das, was ich war vor 20 Jahren, das ist etwas ganz anderes im Vergleich mit das, was ich bin jetzt. Да бъдеш истински лечител е изкуство, според мен. А това, което изключително много ме впечатлява във вашата работа е компилацията, модерната компилация, която правите между източните древни практики
аюрведа, китайска енергийна медицина и шуслеровата терапия. Всички знаят, че едно от основните неща, които основно промени моя начин на живот и преодоляването ми на проблемите, които имах, е аюрведа. Така че имам много сериозна връзка с аюрведа. Затова ми е интересно. Аз знам, че те също използват хомеопатия. Знам, че хомеопатията изобщо не се сблъсква с принципите на аюрведа. Но кои са основните принципи, които вие ползвате в вашата терапия, в тази компилация, която вие правите? Ich finde, dass ein richtiger Heilpraktiker ist ein Künstler in seiner Arbeit. Ich selbst habe ich habe gesehen, dass sie kompilieren die gegenwärtige Wissens mit den alten Wissens vom Westen und vom Osten. Bei mir war sehr wichtig die Ayurveda. Ayurveda hat mich zurückgebracht zum Leben. Und es ist mir interessant, wie Sie kompilieren, was Sie eine Meinung für diese östliche und westliche und gegenwärtige Praxisen haben und wo ist der Punkt von den Kompilationen, das Sie machen. Also mich hat die Schüsslersalze mal in erster Linie und das Beschäftigen mit dem Ayurveda oder mit der östlichen Medizin hat mich aber wieder zurückgebracht zu unserem Wissen hier in Europa und speziell in Deutschland, weil wir haben hier auch unsere Heilpflanzen, wir haben unseren Tag-Nacht-Rhythmus und wir müssen wissen, dass wir mit der biologischen Uhr leben müssen. Und das kommt ja im Ayurveda ganz stark zum Tragen. Du solltest wieder zurück zu deinen Wurzeln, zurück zu deinem Bauch, zu deiner emotionalen Bauchintelligenz, zu dem Füttern deiner Darmbakterien, die dich gesund erhalten, die dir Resistenzen bieten. Und dieses Wissen kombiniere ich eben in der Praxis mit meinem Patienten, dass ich individuell auch schaue, wie ist seine Ernährung, wie ist sein Schlaf, welche Heilmittel muss ich ihm geben, welche Schüsslersalze benötigt er, was ist die aktuelle Situation, kommt er vielleicht gerade wegen einem erneuten Infekt oder hat er im Moment gerade mal mit seinem Darm Beschwerden. Da muss man dann immer individuell die Antwort finden. Und eines, was alle Patienten bekommen aus dem Ayurveda, das ist natürlich das ayurvedische Butteröl, das Ghee, weil das natürlich im Darm die ganzen fettlöslichen Toxine mit aufnimmt, wie ein Löschblatt. Und aber zeitgleich für die fettlöslichen Vitamine die Basis bildet, dass die überhaupt aufgenommen werden können. Това, което мога да кажа е, че моята основна посока в живота, която ме насочи и ме бутна към природолечението, това са шуслеровите соли като общ опит, но аз изучавах и аюрведа и други източни практики, но когато се запознах задълбочено с аюрведа, това просто ме върна обратно към европейските традиции, защото ние в европейската медицина, антропософската медицина, имаме същите познания по отношение на необходимостта да бъдем в ритъма на живота, да се върнем към своите корени, да се върнем към онова хранене, което е важно за нашите гени, да подхраним по този начин своята чревна флора, така че тя да ни пази здрави продължително време. Аз работя много индивидуално с моите пациенти. Обследвам цялостната им среда. Прилагам шуслерова терапия, но едновременно с това прилагам много горчиви субстанции, които са на основа на европейски растения и билки, като едновременно с това вземам под внимание моментното им състояние. Дали в момента имат някакво обострена вироза или в момента имат някаква интензивна стресова ситуация в средата около себе си или имат някакви сериозни нарушени взаимоотношения със своите обкръжаващи близки. Всичко това го взема под внимание и насочвам терапията си нататък. Това, което използвам обаче категорично от аюрведа, при всички мои пациенти прилагам ghee. Ghee е онова, което чисти, изсмуква и издърпва токсините от нашия стомашно-чревен тракт и е нещо, което няма националност. Как точно използвате Ghee? Wie benutzen Sie genau Ghee?
Also zum Kochen. Die За Patienten, готвене, пациентите ми готвят kochen, задължително с ги. aber auch für äußerliche Anwendungen, für Wickel, für Brustwickel zum Използвам ги Beispiel. обаче и за външно приложение. С ги използвам за компреси върху областта на стомаха, компреси върху сърдечната област. Oder bei Hautproblemen. Също така при проблеми с кожата. Und ich möchte noch eins dazu sagen, vielleicht, Искам да кажа още нещо. dass die Zungendiagnose natürlich über Занимавам се Geschmacksrichtungen сериозно с диагноза по езика, по състоянието на езика. Вземам винаги под внимание вкуса, който има пациента. und dass ich über Pulsdiagnose auch die Zahnstörfelder verifiziere und die Zahnmaterialien und dann zum ganzheitlichen Използвам пулсова Zahnarzt. диагностика. С пулсовата диагностика диагностицирам състоянията на зъбите, дали има огнища в областта на зъбите, защото зъбите също се съотнасят, всеки един от тях се отнася към отделен орган и тъканно-органова система и съответно работя с холистичен стоматолог, дентист, с който работим системно и взимам под внимание дали има някакви материали от заболечения, които енергийно продължават да излъчват към системите и органите и да ми пречат на терапията. Само да кажа за тези, които за първ път чуват за ги. Ги всъщност е преработено краве масло, което се пречиства. Може да си го правите и сами. Има начин да разберете как. Просто е добре суровината да бъде с доказан произход, чист и органичен, разбира се, да си го приготвите вкъщи и да си го сложите в един чист буркан, стъклен, в който може да го използвате дълго време. Ги е наистина един страхотен продукт. Аз, която не приемам млечни продукти, или го правя много рядко и то в някаква наистина много малка доза, ги обаче присъства в моя живот, защото аюрведа така ме научи и защото разбрах какви са ползите на ги. Това, което искам да кажа, преди да задам следващия въпрос, е нещо, което е от моето ежедневие, което ми се случи преди 2 дни. Аз контактувам с много хора от много време. Откакто съществува фондация Мога сам, сигурно съм се срещала с над, не знам, стотици хора, не ги броя изобщо. Обади ми се един човек, който живее извън София, с който съм се виждала преди 1 година. Той ми каза следното нещо. Правя всичко, което ми каза и се чувствам добре. Обаче, преди 3 дни, 4, загубих зрението си на едното око. Замъгли ми се и не виждам нищо. Продължих да го слушам и той ми разказа. Отидох на лекар, прегледаха ми очните дъна, погледнаха нервите, които са там в очната ябълка. Всичко е наред, ми казаха, няма никакви промени, нямаме обяснение защо това се е получило. Най-вероятно това от множествената склероза, така че знаеш какъв е пътя, отиваш в отделението, приемате, слагате на стероидна терапия 3-5 дни и си готов. И аз изслушах всичко това и го попитах, а какво се случи преди да изчезне зрението? И тогава той помълча половин минута, 1 и каза, всъщност никой не ме попита за това до сега. Викам, добре, кажи ми какво се случи. Имах много тежка, много стресова седмица, с много скандали и много силно се бях притеснил, не можех да спа и изобщо човека е минал през някакъв наистина страхотен стрес. Никой не му беше задал този въпрос изобщо. Какво се е случило преди да се получи този симптом, така както се е чувствал добре? В този, в духа на тази история, която не е единствена, мене също никога не са ме питали как живея, как мисля, как спа, нали, извън клиниката в Индия, в която ходя да се лекувам, там ме питат всяка сутрин. Тук в болниците такива въпроси не задават, но много ми е интересно. Някакси ми се струва, че Германия е такава една по-напреднала страна и в този дух има ли тя опит с лекари, които са представители на официалната медицина,
които се доверяват на това, което тя прави, тя им се доверява на тях. Okay. И защо има тази симбиоза, тази синхроничност, която е нужно да има, за да постигнат по-големи успехи в медицината в частта лечение. Bilana erzählt über einen Fall von einem Mann, der mit MS vor 2-3 Tagen sein Augen verloren hat. Und niemand hat ihn gefragt, was passierte vorher. Warum ist das? Die sagt, das fragt man nicht in den heutigen Kliniken, in der konventionellen Medizin. Ich bin oft gefragt, wenn ich in Indien, in Ayurveda Klinik meine Therapie bekomme. Und Frage an dich ist, gibt es in Deutschland, arbeitest du in Deutschland mit Ärzten, die sich in einer guten Zusammenarbeit mit der Naturopathie sind und dass ihr in Kollaboration, weil die denkt, Deutschland ist ein entwickeltes Land und in Kollaboration im Namen des Patienten, die alles kombinieren und benutzen? Also in Deutschland ist es so, ich als Heilpraktikerin habe schon Ärzte in meinem Umfeld, in meiner Stadt, mit denen ich in Kooperation gehen kann. Es war leichter mit den älteren Ärzten, die jetzt in den Ruhestand gegangen sind. Und die Ärzte, die nachrücken, die sind erst ein bisschen skeptisch, wenn eine Heilpraktikerin anruft und sagt, ich würde gerne mit Ihnen wegen Patient XY mal sprechen und könnten Sie das und das noch vielleicht mit angehen. Dann sind manche offen, manche weniger offen. Also das ist so ein bisschen auch noch ein Zwiespalt bei uns. В моя регион, там където аз работя, където е моята практика, има доста лекари, поне имаше доста лекари, с които работя в чудесна колаборация и те ми се обаждат и казват, нека заедно да помислим, погледни, моля те, от натуропатична гледна точка, какво да направим още за този пациент. За съжаление, това бяха по-възрастните лекари, с които съм работила с години. По-младите, които идват в момента на техните места, някои от тях, от старите ми партньори в работата се пенсионираха, по-младите са доста по-скептични и им трябва малко повече време, за да разберат, че няма как да стигнат до резултати без нашата съвместна работа. И те започват вече да ме търсят и да се обаждат и да питат какво можем да направим още за този пациент от натуропатична гледна точка. Както казах и в увода, всъщност решение няма. И тъжното е, че не го търсят по правилната посока и правилния път, защото добрите примери са много. Не съм аз единственият човек, който преодолял такива диагнози. Не чак толкова, според мен, песимистично, защото аз познавам едно младо българско момиче, даже тя ми е кръщелница, която 2 години учи в Хайделберг медицина. И когато я попитах какво искаш да правиш след това, и тя каза, аз искам да стана лекар, който да може да прави добра колаборация между това, което казва официалната медицина и това, което идва от древните знания, древната практика. Така че има надежда. Има надежда. Да. Es gibt Hoffnung für die Kooperation im medizinischen Wissen. Die Dame kennt eine junge Dame, die in Heidelberg 2 Jahre studiert. Also diese Dame wurde von Bilana getauft in der Kirche. Diese junge Dame studierte 2 Jahre Medizin in Heidelberg, Bulgarien, und die hat vor, eine Ärztin zu werden, aber Ärztin, die die beiden Wege kombiniert. Komplementär. Die konventionelle, die heutige Medizin mit allen Wissen, die gesammelt sind und die sehr groß und gut sind, und das alle Wissen, das von der Tradition kommt, dass man zusammen für das Gesundheit benutzt. Integrative Medizin. Genau, deswegen gibt es bei uns die Heilpraktiker. Интегративна медицина. Тук в подкаста, който аз имам, точно преди 1 година,
Мой гост беше един много уважаван лекар български, професор Иво Петров, който се занимава с сърцата на Да. хората. И аз му зададох един въпрос, който беше: професор Петров, как виждате бъдещата медицина? И той ми отговори абсолютно изненадващо и неочаквано за това, което е той. Искам да задам същия въпрос. Как вие виждате бъдещата медицина? Vor einiger Zeit hatte ich einen Gast hier in meinem Studio, Professor Ivo Petrov. Er ist sehr bekannter Kardiologe in Bulgarien und ich habe ihn gefragt, wie sehen Sie die Zukunft in der Medizin? Und er hat dasselbe gesagt, komplementär. Ich will Ihnen dieselbe Frage stellen. Wie sehen Sie die Zukunft der Medizin? Ja, ich sehe das genauso. Wir müssen miteinander zusammenkommen. Das neue Wissen und das alte Wissen sollte wieder Hand in Hand arbeiten. Аз виждам по същия начин бъдещето на медицината. Трябва новото знание да се комбинира с старото знание и ръка за ръка да вървят напред. Аз още малко ще почна да разбирам немски. Просто изведнъж така разбирам всичко, което ми казва. Die versteht fast Deutsch, aber die versteht Когато хората irgendwie мислят alles. за едно и също нещо, те се разбират die дори да Gedanken говорят по sind- различни езици. Професор Иво Петров каза, когато високотехнологичната медицина срещне духовните практики. Herr Professor Petrov hat gesagt, wenn die hochtechnologische Medizin die geistlichen Praktiken trifft. Ja, das ist wichtig, weil ich meine, wir haben jetzt auch die Situation, zumindest bei uns in Deutschland, mit Energie, mit Strom. Wenn die Geräte ausfallen, kann keine Diagnose gestellt werden, Aha. weil niemand mehr Fieber misst, niemand mehr berührt, niemand mehr die Zunge anschaut, niemand mehr seine Geschichte erzählen darf. Und wir haben Medikamentenknappheit auch. Ja. Das ist ein Thema. Да, ние в Германия, например, имаме ситуация, в която представете си да спре тока, представете си да не работят диагностичните уреди и какво, никой не може да постави една диагноза, защото никой вече не пипа пациента, никой не поглежда езика, никой не поглежда как човека изглежда, никой не слуша историята на пациента. Да, за съжаление точно така. Един от големите фактори, той е хем фактор, хем по някакъв начин симптом, поне аз така мисля. Хората са много фрустрирани. Те са много гневни, изпълнени с ярост, изпълнени с злоба, ядосват се за най-малкото нещо, реагират изключително бурно. Някои от тях след това осъзнават, че не е било необходимо, но повечето изобщо нямат никакво осъзнаване. Смятат, че те са такива. Това е хем причина, хем симптом, защото ако човека е такъв, то означава, че този човек просто, може би не толкова бързо, но бавно върви към в тази посока, в която нещо в него наистина ще даде проблем след време. Как да се справиме с тази фрустрация непрекъсната, с този гняв, с тази ярост, с тази омраза? Viele Patienten, viele Leute in der Gegenwart sind zu emotionell, zu grob, zu aggressiv in den Emotionen. Die haben viel, was ist? Leberfeuer. Leberfeuer, ich meine Leberfeuer, aber was? Wut. Die sind wütend. Die ganze Zeit sind die Leute wütend bis sprengen vom Wut. Manchmal das ist ein Symptom, manchmal ist der Mensch so, aber das bedeutet, dass er in Zukunft Symptomen haben werden. Bitte sagen Sie, wie kann man in der heutigen Zeit mit diesem Wut, mit diesen Emotionen umgehen, damit man sich behält? Онзи ден човек беше застрелян в центъра на София заради ярост. Und ich will sagen, vor 2-3 Tagen wurde ein Mensch im Zentrum von Sofia erstochen wegen Wut von dem anderen. Das ist aber schrecklich. Ja, das ist sehr schlimm. Ja. Wie soll man damit umgehen? Also aus meiner Sicht ist es so, dass wir natürlich schon von klein auf nicht mehr beigebracht bekommen oder wir nicht erleben können, wie Wut kanalisiert wird. Das ist auch im Leben
wie soll ich denn sagen, Wut ist ja was Positives, Ja. wenn ich sie in Mut umwandle. Wut, Mut. Това, което мога да кажа е, че за съжаление от ранна детска възраст в училище ние не сме обучавани, което трябва да бъде така, да се справяме с гнева. На немски е много интересно, защото на немски гняв се пише Wut с W, U и Т, а едновременно с това другата дума, в която трябва да се превърне гнева, е смелост. Mut. Mut, смелост, активно настроение. Обръщане. То е образно М, У, Т. Така че Wut трябва да премине в Mut, а това е образование, обучение от ранна детска възраст. Окей, Entschuldigung, weiter. Also drüber sprechen, dem Kind vielleicht auch sagen, ich sehe, dass du wütend bist, jetzt kannst du auch mal aufstampfen, kannst die Wut mal rauslassen. Wir versuchen ja ständig die Wut zu unterdrücken, weil Wut ist für das Gegenüber unangenehm. Und dann kommt es praktisch zum Kulminationspunkt und dann rastet derjenige aus. Und das heißt auch, man muss das Leberfeuer besänftigen. Mit Schüsslersalz Nummer 9 zum Beispiel. Und mit der Ernährung und so weiter. Реално трябва да се говори за гнева. С детето трябва да се обсъждат гневните му състояния. Като първо обаче му се разреши буквално да си изрази гнева и да му се каже: да, виждам, че си гневен. Изрази това, което чувстваш, няма проблем, нека да го чуем, нека да видим какво те дразни, защото обикновено човек наистина насочва своят гняв към нещо външно, от което се чувства неудовлетворен. За това трябва да се говори. Гнева нарушава функцията на черния дроб, огъня в черния дроб, така да се каже. Затова може да се помогне при такива непреодолими състояния с промяна на храненето, да подходим натуропатично, освен с обсъждането и с психотерапевтичните подходи. И също така прилагам Шуслерова сол номер 9, която подкрепя чернодробната функция. Като казахме деца, вие сте педиатър, доктор Петрова. Да. Натуропат и педиатър стоят пред мен. Няма как да не задам някой въпрос, който да е Jetzt frage ich über Kinder. Много е неприятна, сплашеща статистиката. Прогнозата е, че все повече и повече млади хора ще бъдат засягани от автоимунните заболявания. България, най-младия диагностициран с множествена склероза, е на 10. В световен план на 4. За другите заболявания няма да коментирам нищо. Предполагам, че картината и там е такава. Говориме за диагностика. Аз прочетох в началото колко милиарди се харчат за това. Изобщо даже не влизам в категорията колко се харчат за лекарства, но превенцията е нещото, за което всъщност трябва да се говори, и превенцията е нещото, което може да спаси бъдещето на човека изобщо. Какво да правим? Die Frage ist, dass Autoimmunkrankheiten werden immer jünger. Der jüngste Patient in Bulgarien ist 10 Jahre alt. Der jüngste mit MS, der jüngste Patient in der Welt ist 4 Jahre alt. Und es wird immer schrecklicher in der Zukunft sein. Die Frage ist, was sollen wir tun für die Prävention? Weil nur die Prävention gibt uns einen neuen Weg. Und ich frage den Pädiater und den Naturopath vor mir über die Kinder, was sollen wir tun damit mit dieser Situation? Also zuallererst ist mal aus meiner Sicht wichtig, wenn man eine Schwangerschaft bewusst angeht, dass beide Eltern sich zum Beispiel mit einer Fastenkur vorher reinigen. Dass За мен е sie важно einfach den Weg gut bahnen. Първото, което смятам, че трябва да се прави. Човек трябва да тръгне осъзнато към бременността или да се отнася безкрайно осъзнато към състоянието на бременност. Би било отлично, ако родителите, когато вече желаят да имат дете, първо преминават през един курс на прочистване или пост, така наречен, за да и тогава да пристъпят към
правенето на дете. Okay? Dass eine Mutter so lang wie möglich stillt, dass es eine natürliche Entbindung ist, dass man nicht zu früh mit den Impfungen beginnt, dass man das selektiv auch angeht, dass man eine Impfung begleitet, homöopathisch oder mit Schüsslersalze. Möglichst wenig Antibiotikum bis gar nicht. Това, което трябва да, към което трябва да се стремим, е майката да ражда по нормален път при възможност, да кърми достатъчно дълго, да бъдем много, да съобразяваме внимателно имунизациите на детето, да подкрепяме детето винаги хомеопатично и натуропатично, когато преминава през периодите на имунизациите. И съответно да обръщаме изключително голямо внимание върху захранването на детето, то да бъде в определен правилен момент с определените правилни чисти храни. Wir müssen wissen, dass das Immunsystem schon im Mutterleib die erste Triggerung bekommt, weil wir wissen heute, dass die Bakterien die Schranke überwinden können, und ein Immunsystem eines Menschen braucht ungefähr 14 Jahre, bis es ausgebildet ist. 14 Jahre. Deswegen Kinderkrankheiten, die Beikost nicht zu früh beginnen, vor allen Dingen scharfe Gewürze und die ganzen Nahrungsergänzungszusatzstoffe, die in den Lebensmitteln drin sind, minimieren, wo immer es geht, die Geschmacksverstärker und all diese Dinge, damit das Kind einen guten Prozess bekommt, dass es mit der Pubertät sein Immunsystem voll ausgebildet hat. Това, което мога да кажа, е, че имунната система на човека, тя се образува още по време на вътреутробното развитие. Ние знаем сега, че всъщност бактериална флора се установява още по време на в утробата на майката, и бактериалната флора на детето зависи от състоянието на майката. Естествено, преминаването през естествените родови пътища, което създава условия за нормална бактериална флора. Другото, което е важно, е, че имунната система на детето съзрява цели 14 години, докато то стигне в пуберитета. През целият този период ние трябва да внимаваме и да имаме разбиране, осъзнатост за нея. Колкото се може по-малко антибиотици или въобще да няма за острите ситуации. Има толкова много решения. Захранването да бъде по възможност малко по-късно. Съответно да се избягват различните съставки в храните, които подобряват вкуса, които обаче влияят на развитието на имунната система, и да знаем, че детето трябва да стигне до пуберитета и едва тогава фактически ще можем да знаем, че той има абсолютно зряла имунна система. А представете си, ако той е преминало през много други неща, точно в пубертета ще почнат да му се случват. Аз няма нужда да си го представям, защото само се сещам за себе си. Ich sage, stellen Sie sich vor, was passiert mit einem jungen Mensch in der Pubertät, wenn diese 14 Jahre Reifung des Immunsystems schlecht durchgegangen ist. Und sie sagt, ich soll... и другото нещо, което е важно, какво правим с тая температура? Това е лудница. Децата, свалянето на температурата на децата, тая лудост при родителите да свалят температурата, това е буквално сериозно увреждане на имунната система. Това всяка вечер по телевизията се показва непрекъснато. Das zeigt aber jeden Abend am Fernsehen, wie man Fieber senkt. Und die Leute denken, dass es ganz normal ist. Но това е точката, това е пункта, който буквално води до сериозни увреждания на тая имунна система. Тя не може да съзрее както трябва. Тя защитава и бум, бива потисната. Защитава и бум, бива потисната. И тя накрая си казва, добре, що да защитавам? Айде да се разкара това същество и аз вече просто ще реагирам навътре. Тая натрупана енергия, която има в имунната система, когато трябва да се справи, и я потисната, иска да се справи. Знаете на къде отиват нещата. Единственият вариант е да се направи държавна политика, образоването на хората. Да.
der einzige Variante ist, eine Staatspolitik zu haben und Menschen auszubilden, um richtig die Reifung der Immunsystem Zeit zu geben. Ja, aber das bedeutet eine Umkehr. Das bedeutet ja zurück zu deinen Wurzeln, zurück zu deiner Tradition und zurück zu dem System, dass Kinder auch krank sein dürfen. Това означава да, правилно, това трябва да стане, защото трябва да се върнем по нов начин, да се върнем назад, да се върнем към нашите корени, да се върнем към към естествения начин на живот и да знаем, че трябва да разрешим на детето да боледува. По принцип се опитвам да не казвам това, поне не толкова често, обаче просто не мога да се спра. Ние да, разбираме го, шепа хора го разбират, шепа хора го правят, други се опитват. Държавна политика скоро няма да Няма стане. да има скоро. Защото няма бизнес в това. Не, няма. Наистина няма. Защото има един филм, който препоръчвам горещо да препоръчате на Анджелика да го гледа, Ангелика, който се казва "Живо доказателство", на моя приятел Мат Ембри, който живее в Канада, който беше свързан с множествената склероза. И там в този филм, може би най-голямата бомба във филма, която пуска един от героите, представени в тази документална история, е професор Ебер, който пенсиониран, разбира се, но е бил дълги години част от тази американската, как се нарича, комисия за храни и лекарства. Да, FDA. Така. И той каза следното нещо. Аз никога не съм слагал подписа си под нито един медикамент, който е свързан с множествената склероза. Винаги съм казвал и винаги съм бил с особено мнение. Винаги съм казвал, че ние нямаме никакви дългосрочни доказателства, че този медикамент помага. Фактите говорят друго. И хората се инвалидизират. Взимат тези препарати и се инвалидизират. На въпроса, а вие какво бихте направили, ако вас ви диагностицират с множествена склероза сега? И той казва, не бих посегнал към тези медикаменти. Ще оставя просто да се случва каквото. Тоест, наистина нещата са, както каза той, защо го пита? Той каза, вижте пътя на парите, ще разберете защо. Eine Empfehlung für einen Film, der lebendige Beweis von einem Freund von der Frau aus Kanada. In diesem Film steht ein Professor Ebert, der in FDA gearbeitet hat, und er sagt, ich habe nie mich unter einem Medikament für MS unterschrieben, weil ich habe meine eigene Meinung, und die Frage im Film ist, was würden Sie machen, wenn Sie MS hätten? Würden Sie diese Medikamente nehmen? Und er sagt, nein, niemals. Ich würde mein Leben weiterführen und andere Lösungen suchen, aber diese Medikamente, es gibt überhaupt keine Beweise, dass sie wirklich wirken, aber trotzdem sehen Sie, so viele Leute benutzen es und suchen in den Medikamenten die Entscheidung. Und warum ist die Frage im Film? Und Professor sagt, sehen Sie den Weg des Geldes und dann haben Sie die Lösung. Die Antwort. Die Antwort. Ja. Преведох. Живо доказателство, Living Proof. Ако не сте го гледали, може да го гледате. Living Proof. Amazon Prime. Дори там го има с субтитри на български. Ние направихме и дублаж на български, за да могат хората, които не могат да четат, също да разберат филма. Предполагам, че го има и с субтитри на немски. 100%. Така че може да гледате филма. В момента Мат снима втори епизод. Имаше идея да дойде до България, но някакви непредвидени обстоятелства го спряха. Така че ще дойде скоро, като прави третата си серия. Имаме въпроси от зрители. В тази връзка искам да кажа на тези, които са в момента в залата. Ако във вас има въпрос, който искате да зададете, моля ви да го напишете. Има въпроси. Добре, нека да изчакам още малко да задам тези от интернет. Интернет-фраген. Първият въпрос, който пристигна и който е много интересен, доктор Габор Мате, по който тук в България всички много са така, много го харесват, и аз го харесвам, чета
В момента чета, всяка сутрин чета по 5-6 страници от неговата книга, когато тялото каже не. Ако потиснете емоциите си, казва доктор Мате, вие директно влияете на имунната система. И резултатът е автоимунно заболяване и чести инфекции, защото имунната система не успява да предпази тялото. Говорихме за това, за психичното, емоционалното здраве на хората, за това, че трябва да има поглед и в тази посока, което, за съжаление, куца на официалната медицина. Така че аз мисля, че чухме нейен отговор в тази посока. С психотерапевт ли работи тя, или тя самата всъщност е психотерапевт? Gabor Mate ist sehr bekannt in Bulgarien. Gabor Mate, ist ein Autor von er ist Psychotherapeut und er sagt, wenn psychoemotionell die Situation nicht erledigt ist, dann attackiert das Immunsystem des Körpers und ist schwach und dann entwickelt sich die Krankheit. Arbeiten Sie mit einem Psychotherapeut oder sind Sie alleine ein Psychotherapeut? Also in der Naturheilkunde kann man das nicht trennen. Also ich habe auch eine Ausbildung in psychologischer Beratung, aber selbstverständlich arbeite ich auch mit Psychotherapeuten zusammen. Да, в натуропатичното лечение психологичното консултиране е задължително и аз съм преминала обучение по психологично консултиране, но работя естествено и в комбинация с психотерапевт. Бях сигурна. Просто поглеждам да видя дали има нови въпроси. Другия въпрос има един много конкретен. Каква е комбинацията от соли при диагноза алопеция? Was ist die Kombination von Schussler-Salze bei der Diagnose Alopezie? Ja, Nummer 5 Kaliumphosphoricum, Nummer 8 Natriumchloratum und Nummer 11 Silicea. Und die Salbe Nummer 5 an der Stelle einreiben. Програмата, която най-често се прилага, е Шуслерова сол номер 5 калиум фосфорикум, Шуслерова сол номер 8 натриум хлоратум и Шуслерова сол номер 11 силицея. Също така приложение на Шуслеров мехлем номер 5 като маска в косата. Добре, и разбира се, пак казвам, за да постигнете по-голям успех, трябва един наистина изкусен лечител, многопластов лечител и терапевт да погледне на вас като сложното уравнение, което сте, и за да може да бъде по-пълноценна цялата терапия, да се добавят и други неща, които са свързани с промени на начина на живот, на хранене и всичко останало. Така че търсете Шуслерови терапевти. Пак повтарям, с самата Анджелика Волскил можете да си направите онлайн консултация, ако не ви сте ходили до Германия. През сайта да си направите заявка за това. Има друг въпрос. Могат ли? Аз бих казала да, без изобщо, защото солите за мен застават под любимата ми фраза премам нон ночере, което е първо не вреди. Но има въпрос, който е: могат ли солите да се употребяват, ако човек е на специален режим на хранене, без млечни продукти и без глутен? Kann man die Schussler-Salze benutzen, wenn man eine spezielle Art und Weise vom Essen hat, bei Milchproduktintoleranz, bei Glutenintoleranz, kann man die Schussler-Salze benutzen? Ja, man kann sie benutzen, keine Frage. Ich würde sie aber dann immer auflösen. Да, може при всички нетолерантности, които изброихте, да се използват шуслерови соли. Аз обаче в тази ситуация би ги разтваряла във вода. Und wie vielleicht etwas? Dass wir praktisch die Tabletten ins Glas geben, kochendes Wasser, umrühren und die Trägersubstanz lassen wir absetzen. Die Mineralstoffmoleküle sind im Wasser. Und wenn wir das dann über den Mund und so hin und her spülen, dann werden diese Mineralstoffmoleküle aufgenommen und gelangen praktisch über den Blut- und Lymphstrom an die Zelle. Die Zelle öffnet die Tür, lässt es hinein und die Gesundung kann in Gang gesetzt werden. Как имам все едно всичко разбрах, но... Да, това, което тя предлага, слагате 5 таблетки, примерно,
в чаша, заливате ги с гореща вода, която Гореща? да, кипната гореща вода, разбърквате ги, можете да оставите малко да изтинат. Говорим за нетолерантностите и съответно основна лактоза и други съставки, те се отаяват на дъното и вие си пиете после при лекото изстиване, вече като може да се пие водата, се пие на глътки, защото всички иони, наноструктури на минералната сол, те вече са в горната част на разтвора във водата. Пиете си ги, жабуркате в устата, задържате, защото през лигавицата на устната кухина те преминават в кръвта и веднага стигат до всички клетки. Клетките, които имат нужда от тях и са чувствителни, реагират на секундата, отварят се мембраните, възстановява се хранителния поток и започва оздравителния процес. За останалите здрави клетки, те са толкова малки микроколичества, че буквално нямат никакво значение за тях и през нормалната им обмяна се изчистват и не ги натоварват. А как действат? Има ли разлика между това дали ги разтваряш във вода, дали ги взимаш сухи, т.е. слагаш ги в устната кухина, изчакваш да се разтопят и тогава преглъщаш? Gibt es irgendwelche Differenz zwischen der Art und Weise von Lösen der Tabletten oder diese im Mund halten, damit sie im Mund sich lösen? Also der Unterschied ist der, dass diese sogenannte heiße Darreichungsform wesentlich schneller dem Körper zur Verfügung steht, weil sonst muss der Mundspeichel erst die Mineralstoffe aus der Trägersubstanz herauslösen. Мога да кажа, че при спешни ситуации, когато трябва бързо да въздейства шуслеровата сол, разтварянето в гореща вода интензифицира процеса на влияние, защото в горещата вода ионите се извличат съответно от таблетката и вече са готови, много бързо се реабсорбират през лигавицата на устната кухина и действат веднага. Докато при разтварянето под езика, това е също много добра форма на прием, е необходимо известно време, за да се изтеглят с помощта на слюнката и да бъдат възприети от организма. Така че горещия прием се нарича спешен прием на съответната шуслерова сол. А има ли ограничение колко соли можем да приемаме на ден? Tabletki. Broi Tabletki или Видове. Видове. Gibt es eine Grenze von verschiedenen Salzen, die man in einem Tag nehmen könnte? Also wir können durchaus vier verschiedene Salze, 3 bis 4 verschiedene Salze am Tag durchwechseln und wir könnten auch immer ein Salz durch eine Salbe ersetzen. Ние добре можем спокойно, организма ни ще реагира адекватно и ще възприеме сигналите, ако приемаме 3-4 различни минерални соли на ден. Това е общо взето едно такова ниво. Бихме могли да заменим една от минералните соли с локалната й форма, под формата на мехлем, примерно ако ни е необходима и пета такава. Разбрах. Добре. Има един въпрос за комбинация при МС. Всичко там стана ясно с шесте соли на нервите. Да. Разбира се, че индивидуално за всеки. Да. Индивидуално за всеки, казахме го няколко пъти. Ако вие сте при терапевт, на преглед при него, той ще подходи, вероятно, имайки предвид и други неща, които са свързани с всеки един човек. Тук има въпроси, които идват от залата. Предвид факта, че в съдържанието на солите има млечна киселина, допустимо ли е хора с алергии към лактоза, мляко да ги приемат? Млечна киселина няма вътре, има само лактоза. Лактоза, това лактоза, защото аз ще обясня. Всъщност няма предвид очевидно човек, който има лактоза вътре, защото това е традиционната рецептура, която е още от доктор Шуслер останала и тя е най-добрата, най-проверената в последните 150 години. Лактозата в 10 таблетки е колкото в 5 мл мляко, прясно мляко. Така че ако пациента има 5 мл, да. Ако пациента има лактозна алергия, тогава
нали, трябва да се търси друга форма на прием на дадените средства. Но ако има лактозна непоносимост, това по никакъв начин няма да му навреди. Напротив, полека-лека тази лактозна непоносимост ще се изчисти чрез промяна. Малко, когато се Да. разтворят и се остави Да, да се оттаи, абсолютно. може Това да се пък пие е най-безопасният само начин. вода. А без глутенови са Аз забравих да питам още един начин на прием. Да. Ако сутрин си пълним бутилката с вода, която примерно 1 Да. литър вода, която ще пием Да. примерно известно време, няколко часа, можем ли да сложим таблетките вътре заедно? Kann man alle Tabletten von allen Schüsslersalzen zusammen in dem Tageswasser lösen? Nein, Не. sollten wir nicht tun, weil die Schüsslersalze sollten selektiv eingesetzt werden, also nicht mischen, weil die stehen teilweise im Antagonismus. Und wichtig ist, wenn wir ein Schüsslersalz anwenden, morgens, das andere mittags und das nächste am Abend, dann habe ich ja auch 3 verschiedene Schüsslersalze, dann kann aber dieses eine Salz die Mineralstoffmoleküle ständig im Blut kreisen und jede Zelle kann sich abrufen, was sie benötigt. Und die Zelle wird letztendlich vorbereitet für das, was dann über den Nährstrom kommt. Also wir machen hier keine Substitution, sondern wir setzen nur die Funktion der Zellen in Gang, weil jegliche Erkrankung ist eine Zellstoffwechselstörung. Да, тя по принцип не препоръчва смесването на шуслеровите соли, особено когато се касае за лечение на заболявания, не толкова за превенция, като съответно при всяко разтваряне на шуслеровите соли тя препоръчва сутрин, обед, вечер да си има ритмизиране в приложението на отделната шуслерова сол, която може да бъде разтворена във вода, защото когато внесем минералната сол в организма, тя всяка клетка, това не е субституция. Това всъщност е отключване на клетъчната мембрана и можем да оставим определен период от време клетките да си вземат отключени чрез дадената минерална сол, да си поемат това, което им трябва от храната. Така че тя не препоръчва смесването и трябва да е ясно, че шуслеровите соли не са замяна, субституция, подкрепа. Смисъл, те са подкрепа, но не са именно минерали като такива, а те представляват ключове към клетъчната мембрана, която да възстанови собственото. Реално те информират клетката, виж какво, намираш се в такова състояние, както нас някой трябва да ни информира, да си намерим оня лекар, да каже, виж какво, грижи се за твоето тяло. Това прави шуслеровата сол за клетката и казва, виж какво, я се събуди, почни да си взимаш всичко от храната и си отговаряй за собствените си функции, не дей попада под други въздействия. Това прави шуслеровата сол и клетката сама се отваря и се самовъзстановява. Това е уникалното, което е постигнато с тая терапия. Говорихме за храна, говорихме за това как да ги приемаме. А колко вода да пием на ден, защото това е също един проблем при хората, които те не пият вода. Да. Wir haben über Ernährung gesprochen, über wie man die Salze nimmt und wie viel Wasser sollte man am Tag trinken. Die Leute trinken sehr wenig Wasser, denke ich. Ja, insgesamt sollte jeder Mensch ungefähr 1,5 bis 2 Liter Wasser. Man sagt 30 bis 35 Milliliter pro Kilogramm Körpergewicht. Dann kann sich das ja jeder ausrechnen. Задължително чиста вода човек трябва да пие не по-малко от 1,5-2 литра на ден. Може да се изчисли самостоятелно между 30 и 35 милилитра на килограм тегло. Да, за пореден път да го кажем това, защото особено хората с МС понякога един от най-честите симптоми, който се появява, това е незадържане на урина. Те се притесняват, че ако пият много вода, ще им се ходи по-често до тоалетна и това някак си започва да развиват в себе си този навик да не пият вода, за да не ходят до тоалетна.
което всъщност Това е наистина съсипва проблем. всичко доста бързо. Die Leute mit MS haben ein Problem, dass sie Urin nicht behalten. Ja. Deshalb entwickeln Weniger sie, trinken. die trinken speziell nicht und die entwickeln in sich selbst nicht Trinkengewohnheiten, das aber im Prinzip für Aber durch denen Schüsselsalz Krankheit. Nummer 5 wird es besser. Durch Schüsselsalz Nummer Ah, 5 wird es finde. mit dem Blasenschließmuskel besser. Да, това наистина е проблемно с задържането на урината. Шуслерова сол номер 5 работи, за да увеличи способността на пикочния мехур да задържа. Така че ако прави програмата, Да. плюс допълнителни, Beckenbodentraining ist ganz плюс wichtig. естествено тренировката на мускулите на перинеума. Добре, има един такъв въпрос. Да, вие казахте по-рано, че Шуслерова сол номер 9 всъщност може да помогне при изблици на гняв, превъзбуда, ярост. Въпрос е следния. При прием на Шуслерова сол номер 9 наблюдавам превъзбуда при съпруга ми. Дозата беше предписана от хомеопат 5 таблетки сутрин. На какво може да се дължи тази превъзбуда? Всъщност човека се лекува от подагра. Es gibt eine Frage von einer Frau. Der Mann bekommt Schusselsalz Nummer 9 verschrieben von dem Homöopathen wegen Harnsäure, ne? Ja, Da, Harnsäure. wegen Podagra. Ja. Und er aber bekommt, ist wütend nach der Schusselsalz Nummer 9. Warum ist das und wie kann man vorgehen? Er ist wütend, weil die Säureflut praktisch freigesetzt wird. Er bräuchte noch die 10 und die 11 dazu, wenn er die nicht hat. Ja, Weil dann wird die zwar verbessert, es wird freigesetzt, да. aber es fehlt der Schlepper. А това, което мога да кажа в тази ситуация, да посъветвам, много точно е била дадена Шуслерова сол номер 9 при този пациент, но с нейна помощ именно тези отложени кристали в ставите започват да се освобождават, т.е. разтварят се киселините и затова човека става раздразнителен след приема на Шуслерова сол номер 9. Това, което обаче липсва в дадената програма, бих казала, на него му трябва допълнително фактори, които да способстват, вероятно не са достатъчно силни системите за детоксикация и извеждане от организма на разтворените минерални кристали, които е направила сол номер 9. Аз бих добавила номер 10 и 11 като подкрепа в терапията, за да се постигне пълен ефект, разтваряне на киселината и извеждане с 9, 10, 11 е много известна програма за намаляване на киселеността на тъканите. Тоест, ако пиеш 3 шуслерови соли на ден, ги разпределяш по-равно сутрин, обед и вечер. Да, wenn du 3 Schusselsalze pro Tag hast, dann machst du eine Morgen, Mittag und Abend. Ja. Окей, да, това е правилното. Добре. Другия въпрос е за човек, който от 2 години е на терапия с текфидера, така ли се казва, текфидера. Да, Това е вид имуносупресор, да, вероятно. имуносупресор. 240 мг. Как да премине изцяло на холистична терапия? Очакват ли се пристъпи на релапс преди прекъсването на медикаментозното лечение? Oh. Es ist von einer Dame von der Publikum, wenn der Patient an einem starken Immunosuppressor ist, 240 Milligramm, wie ist der Vorgehensweise auf holistische Therapie weiterzugehen? Wenn man diese Therapie stoppt, dann wird man etwas sehen, Problematik sehen und wie man das vorgeht. Also, aus meiner Erfahrung heraus ist es wichtig, dass wir die bei der Nahrungskette anfassen, was triggert die Entzündung. Ich vermute Cortison beibehalten und das Immunsystem stärken mit Schüsselsalz 3
4 und 6. Не се спира веднага терапията. По принцип се върви, внася се, започва се интегрирано да се работи с холистичните методи. Това, което аз бих направила първо, бих видяла кой е тригера, който поддържа възпалението в организма. Бих започнала веднага с Шуслерова сол номер 3, номер 3. 4 und 6. Номер 3, номер 4, номер 6. Това са трите минерални соли, които са за различните възпалителни процеси, но аз би ги приложила и трите, заедно с терапията в момента. Und dann, also ich würde natürlich, wenn er jetzt bei mir Patient wäre, ich würde basische Fußbäder machen, ich würde über basisches Hautduschen versuchen, auch Ausleitung zu betreiben, Leberwickel machen mit der Salbe 6 und 10 und ja, ihn so zu stärken, dass praktisch das Cortison, ich nehme an, es ist Cortison, не е имуносупресор. Immunsuppressiva, ja. Okay. Ja. Die kann man nicht absetzen, die kann man nur durch Stabilität, wenn der Körper stabil ist, versuchen rauszuschleichen. Да. Und das auch Нищо unter не ärztlicher спирам в Aufsicht. терапията. Работя първо, включвам всичко, което е в моята част, когато пациентът е на терапия. Както казах, солите на възпалението 3, 4 и 6. Започвам да давам базисни, т.е. базисни алкализиращи терапии, алкализиращи душове, алкализиращи компреси, компрес на черния дроб с Шуслерова сол номер 6, която редувам пък в другия ден с Шуслерова сол номер 10. Променям храненето и активирам процесите на детоксикация и на извеждане, на екскреция в организма по всякакъв начин и постепенно стабилизирайки пациента малко по малко под контрола естествено на лекаря, който е назначил терапията. Намалявам, докато той стане толкова стабилен, че да може да направи стъпка извън нея. Много внимателно вървя. Лекар самишленик. Aber du Sie brauchen einen Arzt, der mit Ihnen arbeitet und Ihnen... Das stimmt, aber der Patient kommuniziert es schon dann auch, weil er das möchte, mit seinem Therapeuten, mit meiner Hilfe, mit seinem Hausarzt. Also da finden sich schon Wege. Да, има пътища. Пациента е между мене и неговия лекар. Аз трябва да имам първо увереността, че пациента иска да направи това. Е поел отговорност и иска да излезе от състоянието. Съответно, включваме с неговото желание терапевтичните методи и той се консултира постепенно и с лекаря, неговия общо практикуващ лекар, който го проследява. И естествено, когато и двамата видим подобрението, тогава правим следващи стъпки. Може би в Германия не е така, може би там сте малко по-възпитани. Толерантно. Но в България, ако влезеш в кабинета на невролога и му споделиш, че искаш да промениш начина си на хранене, искаш да започнеш да се лекуваш с методите на хомеопатия, Шуслерова терапия, аюрведа, китайска медицина, акупунктура, той ще те погледне строго. В най-добрия случай няма да каже нищо, ще отвори вратата и ще каже оправяй се сам. И в други ситуации директно започват наистина сериозни скандали. Те самите имат нужда от терапия, лекарите, но някой трябва да им го каже. Es ist schwieriger manchmal mit den Neurologen in Bulgarien in dieser Kommunikation zu kommen und dass der Patient sagt, das ist integrativ. Ich möchte integrativ, vielleicht manchmal wird der Patient rausgeschmissen, andere Male sagt der Arzt nicht, aber es ist selten, dass man diese Sachen integrieren kann. Но има промяна. Има много лекари. Те се страхуват да им казват. Да, това е така. Те не споделят нищо. Те дори се страхуват да кажат, че не искат да вземат този медикамент, който им казват, за да не изпаднат от системата, за да как да кажа, аз дори не мога аз мисля, че с течение на времето ще има развитие. Да, но всички, много хора работят в тази посока, така че... Да. Има един такъв въпрос, който е: могат ли солите да се приемат заедно с други добавки, които пием, например магнезий, цинк, витамин D, B12?
Kann man die Schüsselsalze zusammen mit anderen Food-Supplement genommen werden, solche wie Magnesium, Vitamin B12, Zink, Selen? Ja, verstanden. Also das kann man natürlich sehr gut kombinieren. Wichtig ist aber, dass man die Schüsslersalze immer ungefähr eine halbe Stunde bis eine Stunde vor dem Supplement nimmt, damit die Zellen vorbereitet sind und dann das Supplement überhaupt in die Zellen hinein kann, weil sonst bleibt es irgendwo im Körper und wird nicht weiter verarbeitet. Да, чудесно се комбинират. Единственото, което бих препоръчала, шуслеровата сол да се приема поне половин час преди приема на суплементиращата терапия, на хранителната добавка, защото когато приемем шуслеровата сол, ние подготвяме и отваряме клетките, те после да си вземат колкото им трябва от хранителната добавка. В противен случай става така, че тя някъде се отлага в тялото и просто клетъчните мембрани са затворени и не могат да се възползват от тези минерали неразредени, които въвеждаме в тялото, а по-скоро те се отлагат и ни създават по-скоро проблеми. Да, тук има един въпрос, който излиза малко от темата за автоимунни заболявания. То няма значение, в смисъл, то всичко е в нас. Реално, даже нито едно заболяване не е само. Да. Преди години, като отидох за пръв път в Индия, ми казаха, изобщо не ни интересува как са го нарекли твоето състояние. Твоите системи не работят. Да. Изобщо. Въпросът е свързан с има ли комбинация от соли, които са подходящи за подходяща хормонална терапия след операция. Предполагам, че става въпрос за рак на гърдата, Chemio- und Leuchttherapie. Gibt es Schüsselsalze, Kombination für Schüsselsalze, das sehr gut wirken nach einer Operation, OP wegen Brustkrebs und Chemiotherapie und Strahlentherapie? Also ich verordne meinen Patienten Schüsselsalz Nummer 5 Kaliumphosphoricum und Schüsselsalz Nummer 11 Silicea. Als Begleitschüsslersalz für die ganze Phase. Аз в моята практика при химиотерапия, лъчева терапия и оперативно въздействие по повод тази диагноза препоръчвам шуслерова сол номер 5 и шуслерова сол номер 11. С тези две соли буквално съпровождам целият процес, през който преминава пациента в лечението. Това става въпрос за всеки един тип рак след химио- и лъчетерапия може Ist das für jeden Typ von Cancer oder Brustcancer? Да, при всеки тип, който минава химио- и лъчева терапия. По време на самата терапия и след по време, след подготвям, поддържам и регенерирам с сол номер 5 и номер 11. Добре. Аз тук не виждам повече въпроси. Много ми е трудно така да ровя във всичките да, изкуство на е. които в момента има живо излъчване. Ако и тук няма повече въпроси в залата, аз искам да задам нещо съвсем конкретно, което сега ми хрумва, понеже доктор Нонна Петрова е всъщност човека, който се занимава и ръководи обучението на шуслерови терапевти в България. Да. Искам да задам следните въпроси. Всеки ли човек може да се запише при вас на обучение? Как се провежда, колко е дълго? По принцип имаме специализирани обучения за лекари, които имат сертифицирани програми. Те са сертифицирани от Немската академия по хомеопатия и природолечение, на които ние сме представители в България. И тези програми засягат по-отделно всяка минерална сол. Отделно имаме и втора година обучение, в което нашите колеги лекари и фармацевти също, преминали магистърско образование по медицина, съответно се обучават за определени патологични състояния, като например остри респираторни инфекции, педиатрия, алергология, неврология. А що се отнася до хора, които нямат медицинско образование, имаме образователни програми. Това е наш
нашето училище за здраве, в което всеки може да изучи как действа определената минерална сол на едно базисно ниво, подходящо за всеки човек, който има 11-ти клас образование, учил биология естествено, за да може да си помага за абсолютно ежедневни въпроси, които обикновено не отива до лекаря, а си търси сам решение. Училище за здраве се намира на сайта на Шуслеровите соли, schusslerovi-soli.bg. Да, чудесно. На мен лично ми хрумва, че може би е добре повече хора да минават през подобни училища, сами да си го организират и да бъдат полезни за себе си, и за близките си, защото аз така миналата година, например, се записах да уча една терапия, която се нарича Юмейхо, и тя идва от изтока. Да, прекрасна е. Да, изкарах първо ниво. Аз не искам да ставам терапевт, юмейхотерапевт, но след това първо ниво аз наистина имам съвсем различна представа за тялото, моето, мога да помогна на близките си хора в разни ситуации и съм успявала да го направя. И мисля, че това трябва да бъде някаква наистина така широка кампания към хора, към млади хора, не толкова млади, защото никога не е късно човек да научи нещо ново и да промени начин И не е на трудно. живот. Не е трудно, И не е защото трудно, разбира се, че училището е направено по най-прост, в смисъл най-адекватния начин, за да бъде възприето с много образни образи, които предават информацията на едно дълбоко ниво. Ами, да, много ще се радвам, ако наистина това, което направихме днес, е внесло повече яснота. Ако имате някакво конкретно решение, дори вече, защо не? Една дума по някой път може да преобърне нещата. Искам да благодаря от цялото си сърце за тази среща и за това, че бяхме заедно на живо, а не онлайн, както първоначално си мислех, че ще бъде. И даже тук последните 2 дни хората, които ме питаха и казаха, ама на живо ли ще ви бъде срещата или онлайн? Казвам, да бе, на живо ще бъде. Така не можаха да повярват, че наистина сме успели да го направим. Така че много благодаря за всичко. Казах къде, какво може да намерите, който търси намира винаги, така че ще сложим цялата информация в сайта, в страниците, на сайта на Шуслерови соли, БГ също може да намерите цялата информация в YouTube каналите, на Мога сами знае как и на Шуслерови соли и плантови генератор. Също ще има сложено видеото, записа от това, в което в момента излъчваме. Така че благодаря и на двете за това, че бяхте тук и бяхте толкова изчерпателни и подробни. Ние ви благодарим сърдечно за възможността да бъдем заедно и да комбинираме действително вашата опитност и знанията, които графиня Волскил също много често е споделяла с мене, и наистина виждам един уникален резонанс между вашия път и нейния начин на мислене в нейните лечебни практики. Безкрайно ви благодаря. Аз абсолютно разбира какво говори. Невероятно. Абсолютно разбира какво говори. Да. Някога това е толкова... Просто само я гледах в очите и вече знаех за какво ми говори. Bedankt und versteht, макар че немски е нещо, което не разбирам нищо друго, освен Guten Morgen. Die ganze Zeit irgendwie denken wir in einem Fluss. Ja, noch vielen Dank. Да. Толкова, с което искам да завърша е, че наистина да повторя онази фраза, която ви казах, запомнете я. Не забравяйте, че тялото е ваше и вие решавате какво да правите с него. Никой не може да ви задължи да правите неща, в които дори самият този, който ви кара да ги правите, не е убеден, че работят. Повярвайте ми, най-тъжното нещо, което съм виждала през 10-те години, опит, работа с хора с множествена склероза и други автоимунни заболявания, най-тъжното нещо е невролог, диагностициран с множествена склероза. Той не знае какво да прави със себе си. Така че, повтарям и постулата, който всъщност е основата, базата, около която се гради древната аюрведа. А тя казва, причината за всички човешки болести е невежеството. Така че, бъдете знаещи, бъдете отговорни към себе си, не спирайте да се учите, да търсите и да намирате смисъла
във всичко, което ви се случва. Грижете се за себе си първо. Сложете себе си на първо място. След това мислете за останалите. Защото ако вие не сте добре, и тези, които най-много обичате, и те няма да са добре. Така че това е най-доброто, което може да направите и за себе си, и за тях. Бъдете, благодаря ви, че бяхме заедно.